Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в The Forest. След 4 години работа по играта, най-накрая цялата версия е излязла преди няколко дни, така че вече можем да започнем. Започвам начало, ще играем на Normal, да видим какви нови неща ни очакват. Освен това, често казвам, аз съм позабравил доста от играта, така че ще се наложи да си я припомня. Опала! Добре дошли в самолетът с моето детенце. Ето, че тук има някаква книжка, която в началото гледаме. Survival! Оу! Това е може би книгата, която ще ми е с рецептите за нещата. Дъра-дъра-дъра, сточа дъра. Ето, че има много облаци навън. Оу! Ами, пичувем! Готови за катастрофа! Уху! Хайде ръцете горе! Да ги видя! Абе, не се тръж бе, спокойно! Оле-ле! Оле-ле! А, приземихме се бе! Оу! Малко май заболя! Шефе! Не ми пипай детенцето, защото аз ще те пипна! Ах ти! Гад такава! Дай го! Дай го! А не! Не! Тими! Върни се! Това е някакво комедиално име Тими. Не знам. Звучи ми дебилно. Оле-ле, мале! Нуждая се от спешна баня, защото ще засмърдя на мърша след малко. Преди това обаче да си напълня стомаха. Нищо не се прави на гладен стомах. Така, да изядем всичко, което има тук. Така да си взема кенчетата. Тия глупости ще ми трябват. Предлагам отново да се заселя тук. Знаете, това е едно от най-яките места. Първо, че имаме кейсове за отваряне. Освен това си имаме и храна от самолета, която се респаунва всеки път след като излязе от играта. Така че да, ще бъде доста удобно да си живея тук. Чайца. Ето я и книгата. Уоу! Дори и тя е променена. Супер. Тия глупости не ми трябват. Я да видим има ли нови животни. Оу! Добавена гъска. Дива свиня. Европейски заек. Имаме и сноушоу заек. Абе, горе-долу. What? Имаме и различни видове рибки. Добре, добре, играта е интересна. Оу, имаме и мишена, върху която можем да тренираме. Стик маркер. Имаме кран. What? По обзавеждането са добавили маса. Стола не знам дали преди го имаше. Fireplace са добавили. Диванче. Бончер. О, не. На такова нещо посмъртно аз няма да седна. Друго какво? Weapon Display, това е нещо ново. О-о-о. Имаме и полилей, имаме рамка. Birdhouse, което е яко. Може би мога да се чувам пиленца. Не знам. Molotov Wire Trap, това нещо изглежда брутално. Deadfall Trap, това малко не мога да разбера така от пръв поглед как работи. Това го знаем, това го знаем. Имаме Raft. Можем да направим пристанище, голям рафт, хаусболт, така, това е SOS сигнал. И да, като цяло това са новите неща в играта, често казано не са кой знае колко, но пък са я направили малко по-интересна. Ами, добре, да се захващаме за работа, тук ще си сетъп на кемпа. Знаете, едно доста удобно място. Обаче картата май е променена. О-оу, или аз съм се разбил този път на друго място. По принцип тук до мен трябваше да има едно малко гьолче, което обикновено аз се къпя. Ама сега виждам палатка, палатка и още. Чакайте това да го разкарам. Така. Да взема това и да разгледаме наоколо. Ами, така като гледам, по-скоро ще се заселя ето тук, понеже това са ми готови къщички. Мога да ги използвам като убежище.
столчета, моля ли да ви щупя? Е така. А така. Ами, готово, потрошихме всичко живо. Нататък след малко ще лутвам. Искам първо... Охо, пиленце. Ела тук. Така. Трябва да ми перата ти. Стой, перо! Къде беше самолетът? Ето там. Чакайте. Трябва да си харесам една. Ето тази тук май ще бъде моята. Така. Ами. Да, да речем, нека ето тук се заселим. Като за начало ще направим един fire pit, който ще бъде ето тук. Трябва да ми листа, пръчки, това трябва да го отворя. Преобличам се. Уоу, това е дори с дълъг ръкав. Колко яко. Не искам повече да се преобличам. Сега. Да намеря пръчки. О, гущер, гущер, гущер! Готови сме. Вече имаме едно убийство. Така, да му вземем месото. Главата е като трофей. Ама ще я пусна. Дай, пускай бе. Опа, обърках общото. Така, тия тука да ги убия, за да взема някоя друга пръчка. Упси. Много малко дропят бе. От това тук мога ли да взема някоя пръчка? What? Нищо. Няма що. Ливс събрах, трябва да ми два камъка. И следващото нещо, което ми трябва, са две пръчки. Хайде бе. Оф, от цяла гора аз две пръчки не мога да намеря. Що за гора е това бе? Ужас. Нямам думи. Ето тук мога да взема. И сме готови да го завършим. След което ще си направя една палатчица. Защото в тези тук не мога да спя за жалост. Много ми се иска. Ама не става. Така. Ще направим hunting shelter като за начало. След което мога да си направя и лок кабина. Да речем, ще я фрасна. Хайде бе, какво става? Ето така. Бум. О-оу. О-оу. Жена ми ме откри веднага. Това не е хубаво. Как ме надуши бе, аз тук що влязох в играта. Ах ти гадна жено. От колко време не се бяхме виждали? Уоу. Чакай бе. Така. Еми. Ще трябва да умреш за жалост. Ще те взема да спиш при мен. Все пак си ми жена, не искам да те изоставям. Така, лягай тук. Свали ми малко кръв. Пу! Гадина мръсна. Чакайте сега да отсечем това дърво. И... ще ми трябва още едно дърво, обаче това няма да ми стигне. Ех бе. За едно толкова малко нещо ще трябва да отсека две дървета. Даже смятам да махна и дънерът. Така че тук да не пониква повече дърво, за да не ми пречи. Или пък също може и да го оставя. Не знам, ще видим. Така, слагаме. Даде ми 4 лога. Както обикновено. Така. Трябва да ми 3 камъка. 7 пръчки. Охо, зайчо байчо. 2 зайчо байчета. не мога да ви гоня, съжалявам. На стари години съм вече. Така. О-оу. О-оу. Май не беше много добра идея да се заселвам тук. Ще имам доста неприятности. Плюс, че в момента вдигам доста шум. Така че... паде бе дърво. Айде де. Ох, разгеле. Пръчки ми трябват. Така. Тук има една. Ех, точно натам ми трябваше да паднеш. Пуда му се не види. Уоу, разкарайте се от жена ми, ей! Ще ви напляскам. Чакай са. Ами. Добре, ще умрете заедно с нея. Не ми дава да го взема. Еми, шанс. Чакай сега. Хайде бе. Ела тук. Строим. Още 3 пръчки. Малко камъни.
Едно локче, но ще взема и двата. Ето така. Скоро ще трябва и да хапна. Мога да си изпека месо. Бум, това го оставям. Слагаме един камък и две пръчки. Единия камък е готов. Сега ми трябва само две пръчки. О, гущер, гущер, гущер! Съжалявам много. А, чакай ме, аз не исках да ям от него. Какво хапнах? Уоу. Явно някой храст съм набарал. Мога ли да ти взема месото? Взех ли го? Добре. Все още ми трябва това, че две пръчки. Ох, защо са направили пръчките толкова трудни? Ех, да му се не види, бе. Още едничка. Едничка последна. Преди имаше повече от тези храсти с пръчките. Добре, все тази ние ще се справим. Аха! Стой, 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 стой. Их, колко си бърз. Няма кой да те гони, съжалявам. Някой ми е бутнал логът. Така. Слагам го тук. Това ще ми бъде складът. Жената ще го пази. Мога да си сейвам играта, но по-късно. Чакайте сега да разкарам това. Хайде, махи се. Не те искам. И готово. Тук повече дърво няма да има. Абе, разкарайте се от жена ми, бе! Ах, вие гадни малки пържуля, такива. А така. Ох, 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 още, още, още. Това мога да го използвам като примамка. Супер. Их, перца, перца. Колко събрах? Уоу, 10 пера. Поставих пържолата някъде тук, обаче няма виждам. Ей! Исках да мръдна тъпят кей сама. Пу да му се не види, бе. Развалих си файера. Ами, следващото нещо, което ще направя е drying rack-ът. Ето тук ще го поставя и отново ми трябват пръчки. След което ще сложа един water collector ето тук. Само че костенурка ще се наложи да отида до някой плаж, за да взема стикхолбер. Тия глупости мога да ги направя и по-късно. Това ще си го поставя вътре в палатчицата. Правилно ли го поставих? Ноуп. Демит. Завъртях го наобратно. Пак го поставих наобратно. Ала аз нещо съм сляп. Това защо не обърна тук към мен, да питам аз, а? Ето така поставяме. И сега трябва да го започнем. Около този труп обаче се събраха много мушици. Я дайте да го откъртим. Оле-ле, горката глава. Замина си. Вземаме ръката. Вземаме другата ръка. Сега краченцата. Хайде, бе. А! Много здрави тескърка, бе. Поздрави от нафики ли? Оле-ле, то си скварча малко. Така. Да видим сега какво имаме в инвентара си. Тези глупости, тук крайниците. Ще хапна от това. Това ще си го сложа като армър. Ами, мисля, че вече е време да започна и с разглеждането на околността. Охо, ето ги тези с пръчките. Чакайте да ги взема. И това. Отварям това, за да взема храна, може би. Ако играта е добра да ми даде, ще бъде много хубаво. Така, отварям това и това. Супер, а това тихо не знам защо ми е. Ще разберем по-късно. Имаше някакви рецепти с него. Да взема камъните, защото ще са ми нужни. Да видим. Какво? Гущер, гущер, гущер! Ех. Разминахме се за жалост. Така, както казвах, да разгледаме селцето. Охо, въже! Това въже, не мога да го взема. Отваряме тези тук. Шоколадче, ей! Ще се живее!
Стори ми се, че чух някой. За мой късмет няма никой обаче. Само един до сега ме нападна и то лудата ми жена. Малко неочаквана среща. Каква е тази глупост бе? Прибери я. О, тук кенчета. А така ще имаме и пиене. Преди ми беше по-удобно да пия от онова езреце, ама за жалост няма го. Уоу, кинти! Дай още бе, брат! Защо така сега? Защо не пускаш? О-оу. Ами, съседите ми пристигнаха. Не са от най-дружелюбните, за жалост. Ама, така ще трябва да живея. А много ли ви кеф на мен не ми е? Чакайте. Не мога да скача върху това. Изчезвито тук бе. Далеч! Така. Чакайте. Все още ли искате да дойдете? Елате ми! Хайде! Охо! Той е избесня нещо! Ще умре ли от една молотовка? Да, обаче тези другите... Ох бе, изкара ми я къла! Този пич... Какво правят тия дъци, братчето? Умрете всички! Хи-хи! Трипл кил! Само чакам да умрат обаче. Чакайте това да го щупя. Охо! Бе, те женица много здрави бе. Толкова беше. Едно шамарче живот. Защо ли си помислих обратното? Чакайте да си наслагам фенерчета, защото сега като се стъмни, става много много лошо. Слагам го точно ето тук. Опа. Каква е тази глупост? Искам и някакъв предмет, който си нямам идея какъв е. Долу като гледам е 3 сапове май. Дап. Значи ще трябва да режа дървета, само че това няма да стане днес, защото ще приключвам до тук с този епизод. Надявам се да сте хайпнати за трети сезон на The Forest. С новите неща, новите простоти, ще гледам да отключа абсолютно всичко и отново да стигнем до грандиозният финал. Да видим дали той ще бъде отново същият или ще бъде променен. Това няма значение, защото ни очаква едно тотално ново приключение. Та надявам се да сте готови. Ако е така, може да харесате клипа, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието. И боричи гледахте. Бай-бай!